Всички, аз съм Nilfer Games BG и днес ще направим четвърти епизод на Майнкрафт. Знаете, казах, че в този четвърти епизод ще отида да копам. И сега отивам. Взел съм си един меч да имам. Насаня шайрам. Ще взема айрана, за да направим, знаете, кофа. Да, ще направя една кирка айран. Ще направя една кофа, за да завършим фермата. Ще се опитам да намеря всички семена, които търся. Нали, за фермата. И с това ще приключа епизода. Ако не успея, не успея. Ще го направим в някой друг епизод. Ще го взема, че и без това. Има много, ама за всеки случай. Знаете, Майнкрафт правимаш от всичко много. Макар че кола не е от това. Поне за мене. Ето го другия айран. Ихо! Бац. 17. Ето го. Да. 25 айран имаме. Значи аз мога да се направя фул айран, но предпочитам за сега да е нещо фул кожа, нещо плътка. Аз казах ли на вас да не ме закачате? Както знаете, на телефона не си слагам интро, тъй като ги качвам от тела. Аз на тела не знам как да си сложа, нали, интро. Но за следващият епизод ще се опитам да видя някой тип, който показва как. Тъй като това трябва да се направи, защото... Аха, айран. И така, спрях я. Добре. Значи ще се направя full iron, тъй като имам 33 iron.
И ще направим една еранкирка. И така. Пак остава в този епизод, Да знаете, този епизод направо ще го посвета на Айрана. Тъй като Айран не спира. Ба. Пак откъде изкочи? Майко. Значи за два айран сета ми трябва 48 айран. Аз ще ги направя, защото имам 47. А па ето тук има още. Значи ми трябва 53 айран. За да направя два сета. Една айран кирка и една кофа. С 51 имам. Добре, тая камена кирка вече скоро ще се счупи. 56 айрон. Дано да не чувате телевизора, тъй като е малко силно. Да. Ще се опитам да качвам клиповете с по-хубава резолюция, тъй като ги гледах и максимум е лош. 480 или 60 майче беше. Е зле. Не е толкова зле. Но все пак искам да развия този канал. Така че трябва да го направя. Сега като събера това, ще ви кажа колко айрон имаме. С това имаме стак, един стак и 7 айрон. И та имаше още по-надолу, нали да продължа още надолу. Ще се прибера. Ще оставя този айрон да се пече. Ще направя един колблок, тъй като един колблок стига за един стак и ще сложа стак айрон. Добре. Почнали са да порастват. Той рънче го остава, това ще остава, това ще остава и това.
но ще се наспа. Ако може... може ли? Искам да ви питам... Пишете в коментарите за телефона на какви други игри да снимам и дали искате да се опитам да направя една поредица на Minecraft Pocket Edition с модове. Тъй като според мен, ако направя една поредица с модове, повече ще се гледа. Сващате, защото ще бъде с модове. И да. Още една мина за експорване. Тикви. Добре. Но харесва ми как се развива поредицата. Да, затова... Добре. Sugar. Sugar cane. Трябва да търся река. Добре, ако не намеря, ще спра клипа, тъй като гледам, че мина 10 минути. Добре, ще направя една поредица с модове. Ще се опитам да направя поредица на Tekit и на Hexit. И на двете. Ама на компютър, не е на телефон. И с това ще приключа епизода. Чао!